За нали се вижда. Днес ще ви покажа как се слагат, по-точно как аз слагам, защото не знам другите как слагат, конзоли на стената. Когато майстора ви е изкарал кабелите за ключа и трябва да си сложите конзолата сами. Когато искате да си сложите сами, когато майстора ще ви я сложи, няма никакъв проблем, но той да ви я сложи. За целта ни трябва е тази машинка или подобна с бор корона 67 мм, не 68, не 65 и така нататък, за да може да пробим правилно дупката. Така, ще оставя малко настрани, за да поясна нещо друго. В този случай, тук първо ще измерим дали имаме фазичка. Няма. Добре. Пипам, няма фаза. И сега ще отвъртим тиксото, с което съм захванал нулата. Сега ще се чуете, що има тук нула, нали така? Така. В случая, тук горе няма конзола. За да слиза само един кабел, нали, да прекъсваме само фазата на ключа, а тук съм го направил така, че да имам и нула, защото някой ден мога да реша да си сложа смарт ключ, който иска нула да има. И нали, ако няма нула, ще бъде трудно, защото тия, които са без нула, са по-скъпи и така нататък. Смарт ключ за какво ми е тук на туалетната на банята, защото примерно забравям да си изключа осветлението като излезна, или не аз, някой друг, нали, децата, жената и така нататък. И има такива ключове, които като ги щрепнеш, се настройват, за да кажеш след 10 минути или 5 минути или 15 минути, се самоизключват и лампата вътре гасне, не свети постоянно, да се дразни. Така, какво ще направим първо? Тук няма нищо. Сега първо ще набутам кабелите вътре, за да не ми пречат. Е така, набутам ги вътре с нещо, да не ми пречат. Така. Аре. Гледам да не са на дупката тук. Някъде настрани да върват. Те не ще отидат никъде. Добре, отидаха настрани. Така. Даже ще си светна с едно фенерче на главата. Сега взимам този уред, може да е бормашина, винтоверт и така нататък. И с съответната бор корона тя има бургийка. Тази бургийка е за да ни води, иначе почваме да правим така. Обаче в случая тук има много голяма дупка и ако мушна бургийката вътре, ще почне да ми играе и ще направя кръгла, почти кръгла дупка, може продълговата и няма да стане работата. Затова е тук някъде над нея или под нея или отстрани, няма значение. Аз избирам над нея. Ще започна да дупча и това нещо ще отпадне, то ще влезе тук в този диапазон. И започвам да дупча. Така, дупката е пробита. Ето е тази, която беше тук. Нали? Нея, тя вече не ни трябва. Така, това го изхвърлям това парче. И този инструмент отива на страни, който вече ни трябва. Така. Тук може да си зачисти мъгълчето с ножче. Ако имате хубаво ножче, аз не съм си взел хубаво ножче в момента. Така. Нали, за да не ни надига. Почнем да монтираме. Така. И взимаме една конзолка обикновена. Първо си изкарваме кабелите. Ето ги. Добре, има достатъчно кабел. И си чупим една дупка или две. В случая ще щупя две горни дупки.
тези кабели тук ще ги резна, че съм ги вързал временно да ми свети лампата вътре. Така. И единия кабел го мущим през едната дупка, другия през другата. Внимаваме тук тия кръченца да не са излезнали навънка, защото не може да мушнем консолката. И монтираме. Така, тези конзоли са направени точно за такъв размер дупки, 67 мм. И сега започваме или с отверка, или с винтоверчето тук да навиваме тия винтове, които са горе и долу. Така, горе-долу гледаме да са горе и долу. Така, тук прибра. Така, като почне да прибира, аз минавам на режим финно завиване и с отверчета си дозавивам. Тук леко мога да си прибутам така конзолката да стане точно и си дозавивам винчето. Ево, стана перфектно. И тук отгоре изкоща малко. Чудничко. Готово. И тук вече нулата може да си я вържите, нали, то не може ми трябва да я вържите, нали, една с друга жиците и двете фази, входа и изхода, нали, които са, минават през ключа. Това е цялата работа. Тук си слагате ключа, тия двете ще ги вържа. Така ще ги вържим. Подходящи клеща не съм си взел, але гола вода. Така. Това го изолираме. Така няколко пъти няма да жалите материала, макар че е нулата. Добре е да си изолирам. Така. И това вече се прибира някъде назад. Така. И на тези двете жички си закачате ключа и сте пей сърце. Това от мен.